През 1931 година Софийският корпоративен театър, начело с ръководителя Стоил Стоилов и с участието на Мими Балканска, предприема първото си турне в Истанбул. Това е показателно, тъй като не го прави в никоя друга страна, например Румъния или Сърбия, а именно в новата Турска република. Групата се състояла от 60-70 души, които пристигнали в Истанбул през месец ноември. Играят на сцената на Френския театър на Тепебаşı в центъра на Истанбул и представленията минават при голям интерес от страна на зрителите. Преди още да потеглят от Истанбул, ръководството на трупата е изявило желание да изнесе представление и в столицата Анкара. В съзнанието на българите по това време Турция е била равнозначна на Ататюрк. Вместо Република Турция или Турция често са казвали Републиката на Ататюрк. Но да отиде в Анкара се оказва непосилно за трупата поради отдалечеността от Истанбул, близо 500 км, пренасенето на декорите, настаняването и така нататък. По някакъв начин обаче Ататюрк бива уведомен за желанието на българските актьори и им осигурява специален влак, с който да пътуват в Истанбул до Анкара. Като един вагон е отделен за декорите, така през декември артистите пристигат в столицата, където са посрещнати много сърдечно и изнасят 5 представления. Ататюрк изкупува всичките представления и така турските зрители имат възможност да гледат българските актьори. Представленията се изнасят в Народния дом, понеже тогава в Анкара не съществувала друга сцена. Ататюрк присъства на 4 от представленията. Преди отварянето на завесата се изпълняват националните химни на България и на Турция. Някои от актьорите произнасят част от репликите си на турски език. И понеже се служат с диалектни думи, характерни за балканските говори, турските зрители ги възприемат с още повече симпатии и обръщат ги в внимание. В антрактите ги поздравяват, а в края на всяко представление дълго ги аплодират и им поднасят цветя и подаръци. Интересното е, че трупата е играла един мюзикъл на руския композитор Валентин Валентинов "Тайните на Харема". В едно от действията мъжете излизали на сцената с фесове на главите, а в хода на изпълнението ги хвърляли на пода. Българските изпълнители отпосле се притеснявали как ще се възприеме това, понеже не много отдавна била предприета реформата за облеклото, но Мустафа Кемал бил много впечатлен. След представлението той кани Стоил Стоилов и изпълнителите на главните роли в ложата си. Приятно се е изненадал, когато му разказали, че "Тайните на Харема" се играе и в България в продължение на 3 месеца без прекъсване. По време на разговора подробно ги разпитвал за положението в България, как живее и се развива българския народ. Попитал променила ли се е София от времето, когато той е бил военен аташе. В края на разговора е казал следното: "Обикнах една българска девойка, много я обикнах. Спира за малко и завършва, но не ми я дадоха." В същото време подчертава, че вратите на Република Турция ще бъдат винаги отворени за българи, за общи прояви, сътрудничество в културата и изкуството.